И здравейте, хора! Днес пак ще играме в Brawl Stars. И така... Като... Имаме... Един мегабокс. Сега ще го отворим. Първо да си видим и шансовете. За митик ми е... 0,2640%. А за Legendary ми е 0,0965. Нека да го отворим. Ще изчакаме да напише отгоре тап-тап. И нищо няма да ни се падне. 8 джема. Все пак 8 джема, са си 8 джема. Така... И шанса за Legendary ми се увеличи. Доста. И да, хора, на клипчето хак за Brawl Stars стигнахме 600 гледания. Браво на нас. И вчера бяхме само 19 абоната. И днес сме 33. И добре, хора, сега ще играем на Solo Showdown с... Би. И пускаме. Хора, така ако продължаваме, ще стигнем 1000 на луната. А аз по-натам ще готвя и giveaway. Ще ви кажа по-натам за колко на луната е. И да, и да не си мислите, че съм забравил да правя клипове на Тривиадор и на Грани и на Кнахит. Ще правиме. Може и на Clash Royale и на Clash of Clans. Ще видиме. Ако има много, които харесват тези игри, да пишат долу в коментарите, ако искат да играят на Clash Royale, Clash of Clans. Този е с 8. Тогава тук трябва да го целим. От по-далече. А, тук ме убиха. На трето место. Сега Беа ми е май на трети левел, не знам, или четвърти. Също така чакам за да събера парички за апгрейд на Мортис и на Джеси. Те са ми за девети левел. Умрях на 6-то место. Този умра на 5-то. Може по-натам и класации да правя. Ако искате, пишете долу в коментарите, ако искате класации. Почва доста да не се развива канала. И да, както казах, giveaway-а, което ще правя като стана 1000
Не. Няма да го правя като стана на 1000 абонат. Ще го правя... Аз ще ви кажа сигурно обаче. Не другия клип, а по-другия. Който ще бъде на Тривиадор. Другия аз съм го заснел. И няма да ви казвам на кой е. Вие ще видите... Така тук... Много се таковаме... Ще закачаме с този брок. Оу! Ето тук... Сега е моя ред да атакуваме тези... Ето този... Грол! Но не ми се получи атаката. А да, вече имам и график кога ще правя клиповете. Очаквайте понеделник, сряда, петък и неделя клипове. Вижте на колко малко остана на 869 само една ракетка. Моите на второ место. Остана вече 13-ти ранг. И така. Мисля едно дуо да направим. Този път ще играя с... Не Пам. Да, с Пам. Ще направим едно дуо с Пам. И така хора, клана ни... миналия клип ви казах, че имам клан. Който е смешниците две на... Пише се на български. Вътре сме 11 човека, сега не знам. После ще влезна за... да видим колко човека сме, защото вчера ви казах за клана. А и хора, имам и втори канал, който е GamerBG Studio. Опа, тук смазахме този. Може да го видите, там не съм качвал отдавна, от 31 декември. Там съм и с Facecam, ако ви харесва. Там има само клипове на Brawl Stars. Там снимам от друг телефон. Не от този. Опа, нашата Пайпер уби тук. Убихме го. Тук трябва да се пази нашата Пайпер. Опа, тази е с 11. Пет секунди трябва да изчакам, за да се върне моя партньор, така да се нарече. Ей, този го обградихме от всякъде. О, ние го скъсахме и да, най-после е победа. И този път на Duo Showdown.
И така ще отворим този чест, дано нещо да ни се падне хубаво. Сега ще не пробваме така да натиснем героите, които нямам. Да видим дали ще ни се падне някой от тях. И... нищо. Да видим в клана. За сега никой не е влезен, но... Трябва да влезнете. Купите са 2800, отворен клана. Само 11 хора, човека са вътре. И да. Това беше от клипа, надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте един лайк. И се абонирайте за канала ми. Добре. Чао и до нови срещи!